От тук трябва да минеш. Изправи! Да. Давай! Добре! Газ! Леко! Леко, леко, леко! Леко назад! Лашки го, напред-назад. Давай напред сега, газ! Изправи! Не натам! Така, давай! Оп, леко, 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 леко! Давай сега пак! Оп, леко! Много бавно трябва да караш. Бавен. Сега леко ляв, то камъка тук да го избегнеш. Така, дай десен! Дай десен. Десен, десен, десен! Давай гаса! Добре! Сега леко се движи. Давай, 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 така. Давай, давай! Айде бе, Раши, какво става? Не натам бе! Към мене, към мене! Вътре си карай. Вътре си карай бе, вътре си карай! Така, давай! Давай, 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 давай! Карахме се в ебати приключението, батко. Излезна. Давай, давай, мина! Камъка да не опре само. Където сме ние? Давай, давай, мърдай път. Не там бе! О, ляв! Дай назад са, дай назад. Малко назад и сляв. Така, дай ляв са. Дай за ляв. Така, добре. Гледай на мене, гледай са. Ето, гледай къде. Давай, така е добре, давай. Добре, добре, излезна. Стой! Гледай къде.